Някъде в окръг Лаудън, Вирджиния, едно бръмчене никога не спира. Ден и нощ. 365 дни в годината. Повечето американци нямат представа, че този бръмчене държи интернет заедно. Интернетът е проектиран да оцелее при ядрена война. Той съществува вече десетилетия. Сега може би няма да е балонът на изкуствения интелект, който ще се спука първи, а инфраструктурата, която го поддържа. Северна Вирджиния е домът на интернет. Само окръг Лаудън обработва 70% от световния уеб трафик. Повечето американци не могат да намерят това място на картата, но трябва да могат. Когато тръгнете на запад от Вашингтон по платения път Дълес, ще разберете защо. Търговските центрове намаляват, кварталите стават по-заможни. И после земята става достатъчно евтина, че някой е решил да построи сгради с размерите на самолетоносачи върху нея. Без прозорци, без табели. Само огради от телена мрежа, камери и ниско индустриално бръмчене, което никога не спира. Амазон беше построен тук първи, после Microsoft, после Google. Просто защото беше достатъчно евтино, достатъчно близо и никой не каза не достатъчно бързо. Една продължителна повреда в Северна Вирджиния не забавя интернета. Тя изключва значителни части от него напълно. Dominion Energy има списък с чакащи за нови връзки към мрежата, който се простира с години напред. Проектите продължават да се одобряват по-бързо, отколкото инфраструктурата за пренос може да ги поддържа. Мрежа, изградена за предградия, сега се изисква да захранва малки градове, подредени един върху друг, работещи 24 часа в денонощието. Всяка една от тези сгради има резервни генератори, резервоари за гориво, системи за резервиране. На теория те могат да оцелеят при срив на мрежата. На практика разполагат с около 72 часа. След това са на същата мрежа като всички останали. Това е Ашбърн, алеята на центровете за данни. Окръг Лаудън вече има над 53 милиона квадратни фута, които или функционират, или са в процес на строеж. Това са над 900 футболни игрища, посветени на изкуствения интелект. Преди 30 години това беше евтино място за поставяне на сървъри близо до Вашингтон. Сега това е най-гъстата концентрация на интернет инфраструктура на планетата Земя. До 2023 година центровете за данни вече представляваха почти 1/4 от цялата електроенергия, продавана от Dominion във Вирджиния. До 2038 година прогнозираното търсене ще бъде 5 пъти по-голямо. Това също не е теория. Това са договорите, които вече са подписани. И тук нещата стават малко плашещи. До края на 2024 година Dominion обработваше около 40 000 мегавата заявки за електроенергия от центрове за данни. За да го кажем по-човешки, това е все едно всички домове в Ню Йорк и Чикаго взети заедно и изведнъж да поискат електроенергия от един единствен окръг в Северна Вирджиния. До началото на 2026 година тази цифра почти се беше удвоила, защото опашката от сгради, чакащи да бъдат включени, продължаваше да расте, докато електропреносните линии, които да ги захранват, все още не бяха изградени. В една зона на един щат до началото на 2030-те години един хипермащабен център за данни вече консумира толкова електроенергия, колкото приблизително 80 000 домакинства. В Лаудън вече работят десетки такива центрове. Още десетки са в процес на строеж и това не е достигане на лимит. Ако изобщо има нещо, то е, че този лимит се надхвърля. И това предизвиква паника в заседателните зали. Вече 3 години Dominion се опитва да разбере откъде трябва да дойде цялата тази енергия. За сега отговорът не съществува. През 2024 година системата почти показа как изглежда провалът. Вечерта на 10 юли буря премина през окръг Фейърфакс, Вирджиния. Светкавица удари високоволтов електропровод. Едно малко устройство, грамоотвод, отказа. Последваха 6 малки спадове на напрежението, един след друг. Това отне милисекунди. Във всяка друга ситуация това би било незначително събитие. Колебанията в напрежението се случват постоянно в електрическите мрежи. Хладилниците едва ги забелязват. Осветлението в дома ви дори не премигва. Но не и тук. Тук 60 центъра за данни са свързани към един и същи преносен гръбнак. Много от тях разполагат с графични процесори за милиони долари, които изпълняват модели за OpenAI, Microsoft, Anthropic и федерални агенции. Всеки един от тях е програмиран да възприема всяко смущение като екзистенциална заплаха. В рамките на милисекунди след този спад на напрежението, всеки един от тях прекъсна връзката си с електрическата мрежа и превключи на вътрешно захранване. Достатъчно енергия, за да освети стотици хиляди домове, беше изхвърлена за приблизително толкова време, колкото е нужно, за да мигнеш. От гледна точка на електрическата мрежа, това е също толкова опасно, колкото и загубата на захранване. Честотата скача, турбините се въртят твърде бързо, оборудването се изключва. PJM Interconnection, регионалният оператор, и Dominion трябваше да реагират в реално време.
Трябваше да намалят мощността на електроцентралите и да изхвърлят произведената енергия. Те задържаха системата цяла и на косъм избегнаха спиране на тока. Историята едва ли беше отразена в новините. 7 месеца по-късно, през февруари 2025 година, това се случи отново. Този път на друга електропреносна линия. Около 40 центъра за данни отпаднаха този път. PJM отново го овладяха, но едва. Изпълнителен директор в PJM по-късно призна, че макар тези събития технически да не са предизвикали извънредни ситуации, те са породили сериозни притеснения. Центровете за данни, които почти събориха мрежата през 2024 година, бяха тези, които вече работеха. По-голямата част от заявения капацитет дори още не е построена. Трансмисионните линии, необходими за захранване на тези нови сгради, не бяха одобрени. Подстанциите още не бяха започнати. Dominion получаваше нови заявки за допълнителен капацитет всеки месец. И това е в допълнение към разрешителните, които вече се обработват в системата. Ако едновременното спадане с 1500 мегавата едва не доведе до авария, какво ще стане при 5 пъти по-голямо натоварване? Това е въпрос, на който няма отговор. Затова, когато Северна Вирджиния достигна лимитите, хиперскейлърите направиха логичното нещо. Те потърсиха другаде и това трябваше да бъде предупреждение за всеки, който обръща внимание. Те избраха пустиня. Новата граница на ИИ инфраструктурата в Америка не е Сиатъл, нито Бостън, нито някакъв климатично благоприятен възстановителен обект в Средния Запад. Това е Феникс, където средните летни температури достигат 107 градуса по Фаренхайт. Причината също не е особено сложна. Феникс предлага ефтина електроенергия, ефтина земя и слаби разрешителни закони. И най-важното – няма многогодишни списъци на изчакване за електрическата мрежа, които задушават Вирджиния. Аризона ще каже да, когато Вирджиния казва чакай. През 2024 година разработчик на име Тракт изкупи замразен жилищен квартал западно от Феникс с планове да го превърне в кампус за центрове за данни на стойност $20 милиарда. Но тук все още има един основен проблем. И това е водата. Това е пустиня, която вече се бори да изхрани населението си. Река Колорадо е в дългосрочен упадък. Подземните водоносни пластове под земеделските земи видимо се изчерпват с всяка изминала година. Аризона вече беше принудена да забрани нови жилищни квартали в някои окръзи. Просто няма достатъчно вода, за да им се разреши. И в тази система хиперскейлърите добавят съоръжения, които консумират милиони галони вода на ден. Кметът, намиращ се в центъра на едно от най-тежките водни престъпления в съвременната история на САЩ, защити проекта с каменно лице. Според него, водата не е проблемът. Проблемът е електричеството. Много милиарден комплекс се издига над изчерпан водоносен слой, а ограничаващият фактор не е оцеляването. Това е електричеството. Енергийната криза на Вирджиния се изнася на запад. Това, което Вирджиния не можа да реши с електричество, сега се иска от Аризона да реши с нещо още по-оскъдно. Един голям център за данни може да изпарява огромни количества вода, само за да поддържа сървърите охладени. Проучванията показват, че ако планираните съоръжения започнат да работят, нуждите от вода, свързани с електрозахранването на центровете за данни, могат да нараслят драстично в целия регион. Меса, Авондейл и Феникс вече приеха наредби, ограничаващи индустриалната употреба на вода. Земеделците изоставят нивите си. Клавенците пресъхват в селските райони. Договорът за река Колорадо, който определя как 7 щата споделят реката, е изграден върху предположения, които вече не съществуват. Сега, когато сушата надминава възможностите на самото споразумение, то започва да се разпада в реално време. Федералните модели показват какво ще се случи след това. Централна Аризона може да загуби приблизително 1/4 от водоснабдяването си, а индустрията с изкуствен интелект се установява точно там. Докато Вирджиния се сблъсква с електрическа стена, Аризона се сблъсква с водна стена. А след това идва Тексас, следващото голямо решение. ERCOT, операторът на електрическата мрежа в Тексас, прогнозира огромно търсене от нови центрове за данни. Но разширяването на производството и преноса не върви в крак с търсенето. Тексас няма ясен начин да обслужи този товар. Тексас вече показа какво се случва, когато електрическата му мрежа е под напрежение. Тя се срина през зимата на 2021 година. Горещите вълни през 2023 и 2024 година я накараха да се огъне. А сега добавят и мащабна AI инфраструктура към всичко това. Същият модел се наблюдава в цялата страна. Хиперскейлърите напускат Вирджиния заради ефтината електроенергия и удрят водоносния слой на Феникс. Бягат от Феникс към Тексас и откриват мрежа, която вече е под напрежение. Всеки нов клъстер, който индустрията избира, в крайна сметка изнася един проблем, за да реши друг. Само след няколко месеца избраният изход се превръща в следващото тясно място. Microsoft, Google и Amazon всички използват вътрешни модели, които сигнализират за тази тенденция. Те имат табла за следене на водата.
Те имат табла за следене на електрическата мрежа. Те разполагат с топлинни карти, които показват точно в кои окрази кой ресурс ще се изчерпи и през коя година. Собствените им доклади за устойчивост описват това бъдеще с ясен език. Въпреки това, те продължават да харчат. Спирането всъщност не е опция за тях. Ако се откажат на този етап, това ще срине цените на акциите им. Всеки долар, който конкурентът ти похарчи, а ти не, е дял от пазара, който може никога да не си върнеш. Големите технологични компании се оказаха в капанна дилема. Ако всички забавят темпото, всички печелят, но никой не може да си позволи да мигне пръв. Затова не го правят. Всички продължават да строят по-бързо, по-голямо и по-дълбоко в пустини, които не могат да го издържат. Това е истинска надпревара във въоръжаването с изкуствен интелект, където системата спира да бъде просто инфраструктурна история и започва да се превръща в финансова история. Ето как изглежда надпреварата във въоръжаването, когато оръжията са центрове за данни. Нито един хиперскейлър не може да забави, защото в момента, в който го направи, конкурентът запълва празнината. Затова те продължават напред. През 2026 година. Резултатът от тази логика е число, което не би трябвало да е възможно. Петте най-големи американски хиперскейлъра ще похарчат между 650 и 720 милиарда долара за капиталови разходи само за една година. Това е почти колкото военния бюджет на САЩ. Повече отколкото цялата икономика на Белгия произвежда за една година. Около 2/3 от тези пари отиват директно за сградите, сървърите и охладителните системи, които се нуждаят от електричество и вода, които все още не съществуват. Това е колективна неспособност да се спре. Само Амазон инвестира около 200 милиарда долара в капиталови разходи през 2026 година. Това е с почти 50% повече от предишния им рекорд. И това повдига въпроса: кой плаща на тези компании достатъчно пари, за да оправдае харченето на 750 милиарда долара само за една година? В момента и все повече никой. Облачните бизнеси растат, но разходите не са обвързани с текущите приходи. Те са обвързани с очаквани бъдещи приходи. А това бъдеще съществува само ако инфраструктурата издържи достатъчно дълго, за да го подкрепи. Чековете започват да изпреварват портфейлите. Анализаторите изчисляват, че Amazon може да отчете отрицателен свободен паричен поток през 2026 година някъде между 17 и 28 милиарда долара, в зависимост от това, кого попитате. Други модели показват, че свободният паричен поток на Мета може да спадне с 90%. Amazon вече даде сигнал, че може да се наложи да набере дълг или собствен капитал, за да поддържа този темп. Това е предупредителният сигнал. И тя поема дълг срещу активи с график на амортизация, за който никой не иска да говори открито. Тези 5 хиперскейлъра бяха на път да добавят приблизително 2 трилиона долара AI-свързани активи към своите баланси до 2030 година. AI-хардуерът се амортизира бързо, около 20% годишно. До края на десетилетието тези компании може да се изправят пред 400 милиарда долара годишни разходи за амортизация. Само амортизацията започва да съперничи на цялата настояща печалба на индустрията всяка година. Отново и отново. За да излезе тази сметка, приходите от изкуствен интелект не просто трябва да растат. Те трябва да надминат комбинираната печалба на най-големите технологични компании на Земята. И има физическа причина за тази крива на амортизацията. Това няма нищо общо с счетоводни трикове. Един стандартен сървърен шкаф може да консумира 10 кВт. AI клъстер може да изразходва над 100. Това генерира изключителна топлина. Вътре в тези сгради без прозорци в Лаудън, чиповете преминават от режим на изчакване към пълна мощност за милисекунди. Това създава механично напрежение върху силиция, върху спойките и върху всичко, което държи системата заедно. Традиционният хардуер е проектиран да издържи от 5 до 7 години. Хардуерът за изкуствен интелект се натоварва до отказ много по-бързо. Течното охлаждане вече е задължително за всеки шкаф. Сложни системи изпомпват охладена течност директно през процесорите. Тези водопроводни системи въвеждат свои собствени рискове. Един единствен дефект на гарнитура или спад на налягането в помпата може да унищожи шкаф за $1 милион преди да се задейства изключване. Америка изгражда световна икономика върху хардуер, който работи постоянно на максимални обороти. И това не е стабилно. Самият залог е доста прост. В рамките на няколко години AI продуктите ще генерират достатъчно приходи, за да оправдаят всичко това. Толкова, че тези сгради да изглеждат ефтини. Хиперскалерите могат да изчакат. Те имат балансовите отчети, могат да наберат капитала, могат да поемат волатилността. Компаниите, които са изградени върху тях, не могат. Стартъпите, които тренират на Microsoft Azure, Amazon Web Services и Google Cloud Platform, не натоварват балансите на големите технологични компании. Те изгарят рисков капитал, а това идва с тиктакащ часовник.
Когато електричеството се разпределя, водата се отпуска или опашката се удължава с още 1 година. Не Амазон е този, който пропуска да изплати заплатите. Това е стартъпът, който е предплатил за изчислителни ресурси, които така и не пристигат. Обучителният процес се забавя, пускането на продукта се отлага. Следващият кръг на финансиране пресъхва. Тази компания не забавя темпото. Тя умира на място. И това не се отнася само за стартъпите. Microsoft е разкрила, че има натрупани търговски облачни поръчки на стойност над $80 милиарда. Това е вече продадено търсене. Вече сключени договори, които не могат да бъдат изпълнени. Защо? Защото няма налична електроенергия. Водата не може да бъде разпределена. Инфраструктурата не е готова. Физическата система не може да достави. Проблемът не е в софтуера. Проблемът са жиците и тръбите. И тази празнина в системата се появява там, където не бихте очаквали. В Вирджиния тя се отразява в сметките на домакинствата. През по-голямата част от последното десетилетие, жителите на Вирджиния дори не подозираха, че това е техен проблем. Центровете за данни съществуваха в оградени индустриални зони. Те плащаха данъци, почти не наемаха служители и оставаха извън полезрението. После започнаха да пристигат сметките. Не можеш да изградиш еквивалента на няколко нови града с електрическо потребление безплатно. Някой трябва да плати. Това означава нови електропроводи, нови подстанции, нови високоволтови коридори, прокарани през съществуващи квартали. Всичко това струва милиарди. При старите тарифни структури тези разходи се разпределяха между всички клиенти в системата. Домове, училища, болници, малки бизнеси и хиперскейлърите. Всички плащаха пропорционално на потреблението си. Звучи справедливо. Докато не осъзнаете, че хиперскейлърите създаваха огромната част от търсенето, а те плащаха само част от разходите. Държавната комисия по корпорациите на Вирджиния направи изчисленията през 2024 и 2025 година. Прогнозите бяха доста неприятни. Без намеса, сметките за електричество на домакинствата във Вирджиния щяха да се увеличат с десетки долари на месец. Тези пари нямаха нищо общо с потреблението на домакинствата. Всичко това беше свързано с субсидиране на центрове за данни за корпорации на стойност $1 трилион. Последваха обществени изслушвания. Жителите се противопоставиха. Големите технологични компании защитиха позицията си, изпращайки лобисти, адвокати и пиар екипи. Техният аргумент беше, че икономическият им принос към Вирджиния напълно оправдава съществуващата тарифна структура. Местните служители твърдяха обратното. През ноември 2025 година, след месеци изслушвания, Dominion получи одобрение да направи нещо, което никога досега не беше правила. Държавните регулатори одобриха изцяло нова тарифна категория, официално известна като GS5. Тя беше създадена специално, за да накара клиентите на хипермащабни центрове за данни да финансират директно инфраструктурата, необходима за техните проекти. Имаше дългосрочни ангажименти, милиарди долари първоначални разходи, първи по рода си механизъм за изолиране на разходите в Съединените щати. Това трябваше да бъде победа за жителите. По-дълбоката истина е, че битката за GS5 се случи само защото основните числа станаха невъзможни. Дейта центровете вече консумират толкова много от мрежата на Dominion, че те имаха избор. Трябваше да преразпределят тежестта на разходите или да гледат как жителите се бунтуват. По същото време, 8 различни проекта за дейта центрове в Вирджиния бяха отменени или значително намалени. Те бяха спрени заради спорове по зонирането, съдебни дела, спорове за преноса и оплаквания от шум. Най-ожесточената битка обаче беше за дизеловите генератори. В Вирджиния сега има приблизително 9000 разрешени дизелови резервни генератора, свързани с центрове за данни. Повече от половината от тях са съсредоточени само в окръг Лаудън. Огромното мнозинство са това, което регулаторите класифицират като Tier 2. Ефтиният тип, който изпуска облаци сажди. Те трябва да работят само при истински извънредни ситуации, за да защитат дейта центровете по време на прекъсване на тока, а след това да се изключват. Но това е икономиката на изкуствения интелект, където сградите не могат да си позволят да спрат дори за няколко минути. Затова генераторите работят много по-често, отколкото е било предвидено при проектирането им. По време на един пожар в подстанция близо до Ашбърн, жителите трябваше да слушат режещия шум на резервните генератори на центровете за данни повече от 24 часа без прекъсване. Клиенти в съседните търговски центрове съобщиха за облаци от изгорели газове, които се носели през паркингите. През декември 2025 година регулаторните органи на Вирджиния тихомълком разшириха определението за това какво се счита за извънредна ситуация. Не защото бедствията станаха по-лоши, а защото електропреносната мрежа стана такава. Сега центровете за данни могат да използват дизеловите си резервни генератори по-свободно. Не като последна мярка, а като временно решение, когато обещаното електричество не пристигне. Държавен доклад изложи последствията. Резервните генератори в Северна Вирджиния могат да изпускат близо 10 000 тона токсични изпарения годишно.
Това е приблизително половината от всички други източници в региона, взети заедно. Къщи, построени в началото на 2000-те години, сега се намират само на няколко стотин метра по вятъра от място, което някога беше тих офис парк. Днес това е кампус с центрове за данни, където десетки дизелови генератори могат да се включат едновременно и да работят с часове. В окръг Лаудън обявите за жилища вече посочват близостта до тези обекти. Някои брокери не го казват публично, но на определени улици цените са спрели да растат. Те не се сриват, но просто са замръзнали. Междувременно, останалата част от жилищния пазар в Северна Вирджиния продължава да поскъпва. Училищата са регистрирали оплаквания за димна мъгла от изгорели газове по време на екскурзии. Сега битката е за законови права. Кой има право да решава колко още складове за сървъри без прозорци могат да бъдат построени в рамките на окръга, преди самият въздух да се промени? В окръг Лаудън притеснението не е за бъдещ риск. Става дума за преминаване на граница, при която предградията се оказват с по-лош въздух от града, който те заобикалят. И така, кой точно плаща за икономиката на изкуствения интелект? Акционерите на големите облачни компании плащат с намаляващ паричен поток. Стартъпите, изградени върху тяхната инфраструктура, плащат с закъснения, които не могат да преживеят. Собственикът на жилище в Феникс плаща с воден режим, а жителят на окръг Лаудън плаща с токсичен въздух. Никой от тях не се е съгласявал на това. Те почти не се възползват от нищо от това. До края на 2025 политическата обстановка във Вирджиния се беше променила трайно. Големите доставчици на облачни услуги престанаха да бъдат третирани като тихи индустриални съседи. Започнаха да ги възприемат по-скоро като окупационна сила. Преговорната им сила се разпадаше толкова бързо, колкото и благосклонността на местните. Жителите на Северна Вирджиния сега се появяват на заседанията на окръжния съвет с разпечатки от документите на Доминиън, с карти на предложените трасета за електропренос, с снимки на мъглата. Ерата на учтивите изслушвания по зониране тук приключи. Представете си, ако всичко това се случваше с една здрава, резервирана, разпределена система. От типа интернет, който инженерите от студената война всъщност са проектирали. Нищо от това нямаше да има толкова голямо значение. Провал тук, забавяне там, понякога съдебен процес, останалата част от мрежата просто щеше да го заобиколи. Но това не е системата, върху която е изградена американската икономика на ИИ. Тя е изградена върху едно единствено географско място. Всеки център за данни в Северна Вирджиния има резервно захранване. Генератори, резервоари за гориво, резервни системи. Те имат инженери на място, обучени да управляват преходите към и от електрическата мрежа. Могат да работят самостоятелно около 48 до 72 часа. След това, всеки сървър, всеки модел, всеки кеш, всеки потребителски акаунт е на същата електрическа мрежа като всички останали. Същата електрическа мрежа, която вече беше спасявана 2 пъти за последните 12 месеца. Най-сложният изкуствен интелект, създаван някога, има авариен план за 3 дни. През октомври 2025 година възниква софтуерен проблем в един агент. AWS регион предизвика масови прекъсвания. Услугите спряха да работят по целия свят. Видеозвънците Ring спряха да записват. Fortnite изхвърли милиони играчи по средата на мачовете. Данъчният уебсайт на Великобритания се срина. Дори собствената Alexa на Amazon замлъкна и спря да отговаря на въпроси. В продължение на около 15 часа критична софтуерна повреда в Северна Вирджиния се разпространи по целия световен интернет. Това беше проблем, който AWS можеше да оправи от клавиатурата. Дизеловите генератори така и не бяха използвани. Резервните системи дори не се включиха. Независими застрахователни анализатори все пак оцениха преките загуби за световната икономика на стотици милиони долари. Имаше вторични въздействия върху търговията, производителността и изгубените транзакции, които бяха много по-големи. А сега си представете, че възможността за отдалечено отстраняване на проблема е премахната. Представете си пожар в трансформатор на критична подстанция. От онези, за които са нужни седмици, за да се намери заместител. Трансформаторите с високо напрежение не се продават в Home Depot. Те се изработват по поръчка, често в чужбина, и се транспортират с платформи под полицейски ескорт. Представете си продължителен топлинен купол над Вирджиния в края на юли. Точно като условията, които предизвикаха срива на електропреносната мрежа в Тексас през 2021 година. Търсенето на климатизация в домовете и търсенето от центровете за данни достигат връх едновременно. Опашката за нови електропреносни линии все още е на 7 години от завършване. До третия ден съоръженията спират работа. Камионите не могат да преминат, защото бензиностанциите са останали без ток. Същият топлинен купол, който извади от строя електропреносна линия, сега извади от строя и останалата част от регионалната мрежа. Кампусите започват да потъват в тъмнина. Разбира се, по-големите с по-дълбоки горивни резерви ще издържат още няколко часа, но по-малките co-location съоръжения ще се сринат първи. Банковите API-та започват да изтичат по време. Порталите за удостоверяване спират да отговарят. Системите за разписание в болниците замръзват.
Входовете за федерални изпълнители се провалят. Финансовите и здравните услуги също започват да се провалят. В този момент това вече не е просто технически срив. Това е системен провал. До четвъртия ден заглавията вече не са за срив на изкуствения интелект, а започват да се питат дали банките ще отворят в понеделник. Въпросът вече не е дали някоя част от инфраструктурата ще достигне своя краен лимит. Единственият въпрос тогава е кой лимит ще бъде достигнат първи. В заседателните зали на операторите на електрическата мрежа, в щатските законодателни органи и в федералните енергийни агенции се води разговор, който все още не е достигнал до широката общественост. Математиката на електрическата мрежа в Вирджиния не излиза дори с вече построените съоръжения. Още по-малко работи с тези, които все още чакат на опашка. В един момент единственият останал лост е този, който никой не иска да докосне. Затваряне на съоръжения, ограничаване на нови връзки, казване на хиперскейлър, че следващият им кампус няма да получи електричество. Нито след 5 години, нито някога. Този разговор предстои. Операторите на електрическата мрежа го знаят, Dominion го знае, а някои от хиперскейлърите също го знаят. Въпросът не е дали разширяването на изкуствения интелект ще срещне твърда граница, а дали тази граница ще бъде управлявана или електрическата мрежа ще вземе решението вместо всички. И колко от дигиталния свят ще повлече със себе си, когато това се случи. В контролната зала на PJM операторите вече знаят как ще изглеждат годините от 2027 до 2031. Сега те провеждат ежедневни симулации на сценарии, които преди 3 години биха се считали за абсурдни. Те моделират епизоди на топлинен купол, които съвпадат с повреди по електропреносната мрежа. Очаква се натоварването в Северна Вирджиния да бъде приблизително двойно по-голямо през 2029 година в сравнение с днес. Новата електропреносна инфраструктура все още няма да е изградена. Вътрешните прогнози описват период от около 2027 до 2031 година. През този период електропреносната мрежа ще поема по-голямо натоварване, отколкото физическите й компоненти някога са били проектирани да издържат. Докато новата инфраструктура все още се изгражда, операторите описват усещането, че тичат маратон с темпото на спринт, а финалната линия е все още на няколко години разстояние. Интернетът е проектиран така, че нито един отделен срив да не може да го извади от строя. Икономиката на изкуствения интелект изгради системата наново, именно около този тип срив. Това е концентрирана инфраструктура. Тя я обвърза с ограничени ресурси. Тя увеличи търсенето по-бързо, отколкото физическите системи можеха да позволят. И предположи, че тези ограничения няма да имат значение. А под всичко това, най-напредналата компютърна система, създавана някога, работи на резервно гориво. Измерва се в часове, не в дни на устойчивост, не в седмици на излишък. Часове. Оригиналният интернет избягваше единични точки на отказ. Тази система зависи от една такава точка и работи с часовник от 72 часа. Благодаря, че се присъедини към мен днес. Надявам се, че видеото ти е харесало. Ако искаш да видиш още такива видеа, моля, абонирай се и включи известията. Наистина има значение. Още веднъж благодаря и ще се видим следващия път в Мапак.